Здравейте! Днес избрах да ви прочета една много интересна история за едно момченце, което се казвало Мартин и никак не обичало да си мие зъбите. Георги и Филип също не обичат да си мият зъбите и трябва постоянно да им напомням, че това е нещо задължително и трябва да се прави абсолютно всеки ден, ако не искат да им се развалят зъбите и да имат лош дъх. А вие миете ли си зъбките? Така, историята се казва Мартин си мие зъбките. Мартин влезе в къщата като светкавица и се отправи право към кухнята. От часове играем в футбол с Топчо. Много ожаднях, каза той. Сипа си една чаша от лимонадата, която майка му беше приготвила тази сутрин и пи до насита. Докато затваряше хладилника, погледът му се спря на неговата дневна програма, която майка му беше подготвила. Местата, където трябваше да отбележи дали е измил зъбките си сутринта и вечерта, бяха празни. Мама е откичила тази програма навсякъде, каза той, след което откъсна листчето. Марти, чу се гласът на майка му, която беше протегнала глава през кухненската врата. Добре дошъл, миличък. Как мина мачът? Вкарах точно 5 гола във вратата на Топчо, мамо, отговори Мартин. Междувременно смачка листчето и за да не го види майка му, го напъха в джоба си. Браво на моето дете, каза майка му. А сега сигурно си гладен като вълк. Приготвих ти сандвич с пилешко месо. Върху шкафа е. Ура! Отвърна Мартин. Мога ли да изпия още една чаша лимонада с него? Попита той. Може, но след това ще си измиеш зъбките, нали, Марти? Каза майка му. Мартин се понамръщи и изобщо не отговори. Беше му омръзнало да си мие зъбите. Сутрин, вечер. Ама какво е това? След като се нахрани, Мартин влезе в банята. Хубавичко си изми лицето и ръцете, но отново пропусна зъбките. Майка му се провикна от стаята. Марти, хайде да си обличаме пижамите и преди да сме легнали да си прочетем книжката. Чудесно, каза Мартин. Много обичаше вечер да слуша приказките, които мама му четеше. Преоблече се и тък му се настаняваше в леглото, когато видя майка си да влиза в стаята с кутия в ръка. Какво е това, мамо? Къде е книжката? Попита Мартин. Тази вечер, вместо да четем приказка, ще поиграем заедно на театър. Ела! А Топчо нека ни гледа, каза тя. Топчо е кучето на Марти. Нека, каза Мартин. Беше страшно любопитен какво ли има в тази жълта кутия. Сега ти ще бъдеш зъболекар, а аз пациент, който идва на преглед. Разгледай много добре зъбите ми с това огледало и с тази пръчица. След това ме питай всичко, което ти хрумне. Добре, каза Мартин. Звучи интересно. Майка му отвори широко уста. Мартин усети по лицето си прекрасно ухаещият свеж дъх на майка си. Не можа да се сдържи и попита. Как прекрасно ухая устата ви? Какво направихте, че е така, госпожо? Преди малко си измих зъбите, каза майка му. Пастата ни за зъби мирише толкова хубаво. С помощта на огледалото и пръчицата Мартин проучи зъбите на майка си. Те бяха идеално бели и съвършено чисти. Колко хубави зъби имате, като маниста, сподели той. Ах, така е.
защото от малка ги мия всяка сутрин и всяка вечер, отговори майка му. Сега е мой ред, каза майка му. Аз ще съм зъболекар, а ти пациент. След което взе огледалото и пръчицата, Мартин се дърпаше и едва отвори уста. Стаята се изпълни с миризма на пилешко месо от сандвича, който беше изял. Каква е тази миризма? Попита майка му. Ами, нали ядох сандвич, каза Мартин. Когато пръчицата докосна задните му зъбки, Мартин почувства болка. О! Каза той. Явно има развалено зъбче. Имате кариес, каза майка му. Напоследък да сте пил кисели и сладки напитки? Да, отговори Мартин. Ако не си измиете зъбите след като сте пил такива напитки, бактериите остават по тях и след време зъбите се развалят и започват да мирише лошо. С помощта на огледалото майка му показа черното зъбче. Мартин веднага разбра какво се е случило. Очите му се насълзиха. Какво ще правя сега? Попита той. Ще ви заведа при един мой колега. На следващия ден майка му го заведе на зъболекар. Излекуваха болното зъбче и му направиха пломба. Зъболекарят, гледайки Мартин, каза: от сега нататък ще си миеш зъбките 2 пъти на ден. Най-малко 2 минути, защото трябва да миеш и задните зъбки. А ако забравяш, зъбите ти могат да се развалят. От този ден нататък Мартин започна редовно и усърдно да си мие зъбите. Прекрасният аромат на пастата за зъби започна много да му харесва. Може ли нещо да се сравни с хубавия дъх, казваше той. Междувременно, докато си играеше с Топчо в градината, забеляза, че и той има много неприятен дъх. Топчо, миличък, устата ти мирише отвратително на развалени кокали. От сега нататък трябва сутрин и вечер да мием и твоите зъби. Струва ми се, че тази стара четка за зъби ще ни свърши прекрасна работа. Я вижте, Топчо, дали е щастлив от това, че Марти му мие зъбите с старата си четка. А Мартин намери листчето, което беше смачкал и пъхнал в джоба си и го окачи на хладилника. Освен това не пропусна да закачи до своето и една програма за миене на зъбите на Топчо. Край.